Здравейте, приятели! Днес ще си поговорим малко за това с годините какви хранителни добавки е добре да приемаме, защото стареенето е едно предизвикателство за тялото. С напредването на възрастта тялото ни започва да се променя и всъщност промените, които се случват в него, какви са? Първото нещо е забавянето на метаболизма. Особено при дамите. Това е съчетано и с други хормонални промени. Хормоните намаляват и съчетано с забавения метаболизъм започва едно качване на килограми, което за повечето дами е доста неприятно явление. Другото нещо, което се случва с намаляването на хормоните, е това, че костите и ставите стават по-уязвими. Много дами развиват остеопороза, а рискът от хронични заболявания с възрастта също нараства. Здравословният начин на живот е основен фактор за това след 50 да сме здрави. Като казвам здравословния начин на живот, какво имам предвид? Имам предвид разумно хранене с възможно най-чисти и най-непреработени храни. Имам предвид много движение на чист въздух, достатъчно пиене на вода, избягване по възможност на стреса или намиране на начини за преодоляване на последиците от него, избягване на химията. Тук имам под химия предвид битовата химия, химикалите влагани в храните, пластмасовите опаковки, гримовете и така нататък, и така нататък. Химия е всичко, което не ни е съвсем ясно какво е в описанието на продуктите и ние си го вкарваме в устата или си го мажем върху кожата и то по този начин прониква в нашия организъм. И тъй като след 50, даже доста по-рано, освояването на хранителни вещества също намалява, е добре да приемаме хранителни добавки, подходящи и качествени, с които да компенсираме дефицитите в нашето тяло. Така, при доста хора над 50-те се наблюдава и намаляване на мускулната маса. И това е свързано не само с движението, ами и с неправилното хранене, защото за да поддържаме мускулите си функционални и добре развити, ние трябва да приемаме достатъчно качествен протеин. Най-добре е това да става с храната, но ако в храната ни не се съдържа достатъчно протеин, ние можем да използваме готови протеинови смеси също, като там трябва да внимаваме за качеството и за това как се отразяват те на нашите бъбреци. Изтъняването на костите, което вече споменах, особено при дамите, това създава повишен риск от остеопороза. Хормоналният дисбаланс. При жените настъпва едно понижаване на естрогена, а при мъжете намалени нива на тестостерон. Това, между другото, се дължи не само на напредването на възрастта, а и на съвременния начин на живот, на тези съединения, особено от пластмасата и от храните, които блокират естрогена и допълнително предизвикват неприятни ефекти. Другия фактор, който, така да кажем, забързва
остаряването. Това е оксидативния стрес и възпаленията. Тези две неща водят и до хронични заболявания. Как ще ги преодолееме? След малко ще кажа. Така. И всъщност това видео е по-скоро насочено към хранителните добавки, които е добре да приемаме и да подпомогнем тялото си. Кои добавки са ни най-важни? Първото важно нещо, това е витамин D. Предпочита се той да е D3, защото нашия организъм го усвоява и приема много по-добре. Както знаем, съвременният човек не прекарва достатъчно време на слънце, т.е. тялото му не може да произведе само достатъчно количество витамин D, а той е изключително необходим за доста процеси в организма. И когато витамин D не достига, е добре да си го добавяме. Защо е важен витамин D? Защото от него зависи и усвояването на калция. От него зависи и добрата работа на имунната система и намаляването на риска от инфекции. Зависи и мускулната сила и мозъчната функция. Напоследък има доста интересни проучвания в тая насока. Каква е необходимата доза? Според мен не е правилно да се прави обобщение за всички, но според кръвните изследвания необходимата дневна доза може да варира от 1000 до 4000 единици за конкретен човек и в конкретен сезон, разбира се. Другата важна хранителна добавка, това е калция. Само че тук държа да отбележа, че трябва много да внимаваме с приема на калций, защото калция, ако не се приема в подходящо съчетание с други минерали и витамини, необходими за неговото пълноценно усвояване от организма, е много вероятно, вместо да отиде където трябва, т.е. в костите, да започне да ни създава проблеми там, където не трябва. Т.е. да калцира кръвоносни съдове, да се намира в кръвта и така нататък. Така, имайте предвид, особено дамите в менопауза, следете си костната плътност, за да знаете дали е необходимо да приемате допълнително продукт с калций. И запомнете това, че калция, за да стигне в костите, са необходими доста помощни минерали заедно с него и е необходим също и витамин К2 в общия случай. Много е необходим калция и за добрата работа на мускулите и нервната система. Отново, така с оговорка, ще кажа, защото нещата са индивидуални, нормалната дневна доза в комбинация с витамини D и К2 е 1000 до 1200 мг дневно. За витамин К2 искам да кажа нещо важно, защото доскоро за него не се говореше. Витамин К2 е този фактор, който на практика насочва калция към костите, а не към артериите. Тоест, този витамин предотвратява натрупването на калций в артериите и намалява риска от сърдечно-съдови заболявания. Работи синергично с витамин D и заздравява костите. Тук дневната доза е 1100 до 200 микрограма дневно и пак нещата са индивидуални. Друг важен минерал
Между другото, той вече е в недостиг и при доста по-млади хора, но при възрастните, при по-възрастните, е задължително просто да си го добавяме, защото той е най-често в дефицит. Това е магнезия. Магнезия е много важен за мускулите, за нервната система и за съня. Той поддържа сърдечното здраве, регулира кръвното налягане, намалява стреса, безсънието, намалява мускулните крампи. Изобщо магнезия участва в много процеси в нашия организъм и, между другото, нашите лоши хранителни навици много бързо го изчерпват. И него, и калция, и други минерали. Каква е необходимата дневна доза? Ами 300 до 500 мг дневно. Пак е индивидуално. Ако има излишък, всъщност недостиг, може да се увеличи дневната доза за един период от време. Като много е важна и формата, под която се приема. Аз горещо препоръчвам или магнезиев цитрат, или магнезиев глицинат, или бисглицинат. Това са много по-усвоимите и ефикасни форми. Така, друга важна добавка. Това са омега-3 масните киселини, които са много важни за сърцето, мозъка и ставите. Защо са важни? Защото намаляват възпалението и болките в ставите, подпомагат мозъчната функция, понижават риска от сърдечни заболявания. Изобщо в нашия организъм омегите те отговарят за заздравяване на клетъчната мембрана и имат редица така важни действия. Когато говорим за омега-3, много е важно съотношението на два основни компонента в тях. Това са ЕПА и ДХА. Не знам как се произнася точно правилно, но трябва да са в добро съотношение, като дозата също е индивидуална. 1000-2000 мг дневно е добрата дневна доза. Между другото, съвсем пресно има информация, че при хора с аритмии трябва да се внимава с омегите, въпреки че аз имам известни резерви в тая насока, защото точно хора с сърдечно-съдови проблеми се повлияват изключително добре при прием на омега-3, особено на масло от крио. Друга много важна добавка – коензим Q10. Той дава енергия за сърцето и клетките. От 35 годишна възраст нататък коензим Q10 нашето тяло не го произвежда и трябва да си го взема отвън. Това е и една от причините за стареенето, между другото, и за тая умора постоянна, която го съпътства. Какво прави коензим Q10? Подпомага и подобрява енергийния метаболизъм, подобрява и сърдечната функция, антиоксидантната защита, намалява умората и аз самата съм била свидетел как при хора, които са започнали да приемат по схема коензим Q10, се наблюдава видимо подмладяване, не само външния вид, но и включително при някои се наблюдава как косата потъмнява, възвръща си естествения цвят. Така, коензим Q10 е много важна добавка, особено ако се приемат статини. Други важни добавки, които са не само за кожата важни, но и за ставите. А колагена е важен за целия организъм, защото той на практика е навсякъде.
в очи, в зъби, насякъде. Така, ако приемаме колаген, е много важно какъв, за това ще направя отделно видео, но колагена поддържа нашето тяло да не се разпадне. То е лепилото на организма, да кажа с две думи. Когато започнат дегенеративни така, заболявания на костите, на съединителната тъкан, приема на качествен колаген значително подобрява състоянието. Хиалуроновата киселина какво прави? Всъщност тя осигурява тази смазка, която е между ставите и прави движението по-леко. Освен това, хидратира не само ставите, но и кожата и придобиваме по-така младежки вид. Какво друго е важно? Важни са пробиотиците. Пробиотиците, това са полезните бактерии, които трябва да внесем в нашите черва, защото те се изчерпват благодарение на лошо хранене, лоши хранителни навици, прием на лекарства и така нататък. И когато полезните бактерии намаляват, лошите взимат превес и почват едни неприятни неща да се случват. А както знаем, нашата имунна система, над 70% от нея е в червата. Тоест, ако искаме да сме здрави, трябва да си поддържаме преди всичко червата, чревния микробиом, здрав също. Така, какви пробиотици, за това също ще има отделно видео. Адаптогените, моя любима тема. Адаптогените, това са добавки и билки, които всъщност ни помагат да преодоляваме последиците от стреса. Да приемаме стреса по-леко, да го намалят за нашия организъм, да намалят всъщност отражението. Най-често срещаните адаптогени, които приемаме, са ашвагандата, радиолата, женшена. Там кой адаптоген или коя смес от адаптогени е полезна за вас, се определя също малко индивидуално. Дозата също. Адаптогените в съвременния начин на живот са нещо изключително важно. Специално видео ще има и за тях. Антиоксидантите. Всъщност антиоксидантите са това, което пречи, най-така образно казано, на нашия организъм да ръждясва. И най-важните и най-добрите антиоксиданти. Кои са? Ресвератрола, който е свързан с дълголетието, астаксантина, наричан още кралят на антиоксидантите, който много добре защитава кожата и очите, кверцетина, който е важен за сърдечното здраве и за намаляване на възпалението и много още. За антиоксидантите също мисля да направя отделно видео, ако ви е интересно. В общи линии мисля, че изредих основните. Сега, тук ще направя една оговорка. Науката се развива много бързо. И преди броени дни на пазара излезе една серия добавки, която се бори с стареенето. Това е серията Столетан, серия, в която има много наука, много открити наскоро фактори за спиране и дори за обръщане на стареенето. Може би сте чували за надбустерите. Няма да ви отекчавам с научната терминология, но за тая серия, към която имам много големи очаквания, вече съм започнала да я пия, да я тествам, да кажем. Колеги, които още преди пускането и на пазара са я изпробвали, казват, че видими и много добри резултати се получават за около 3 месеца. Та за сте серия Столетан, която мисля, че за нашата възраст е нещо уникално.
предстои да говоря скоро. Така, и сега приключвам с лирическото отклонение за столетана. Ще ви кажа как да избираме качествените добавки. Първото нещо. Качеството на добавката не зависи от количеството, как да кажа, вещества в нея, колко милиграма, от кое има. Защо не зависи? Ами защото е много важна технологията, която е получена, и е много важно това дали е получена от натурални източници, дали са биоактивни форми. Примерно за витамин D, когато говорим, много по-добре е да избираме витамин D3, защото тяло го приема по-добре, както вече казах. Магнезиевия бисглицинат вместо другите форми на магнезия, пак по същата причина и така нататък, и така нататък. Много е важно нашите добавки да са максимално изчистени, да нямат изкуствени отсветители, титаниев диоксид, разни консерванти, подсладители вредни, пълнители вредни и така нататък. Най-добре е, ако можем да избираме минимално преработени и концентрирани, гарантирани екстракти. Извинявайте. Така, ако темата с добавките, извинете, представлява интерес за вас, аз съм на среща за въпроси. Можете да ми ги задавате, ще отговоря в следващо видео на тях. А за сега мисля да приключа, защото времето ни не е много, и очаквайте скоро да продължим с темите, които ни ограмотяват, за да сме здрави. От мене желая приятна вечер. Пращайте въпроси на мейла или през контактната форма на онлайн магазина ни от MacBiz. И до скоро! Хубава вечер!